Како секогаш така и овој пат, каде ако не во македонското телевизиско шоу имаме нов соговорник. Се наоѓаме на местото за осторството, се наоѓаме на Црното море, се наоѓаме на Варна рок фестивал, се наоѓаме во Варна и покрај мене нов соговорник. Станува за збор за бенд кој ни доаѓа од самиот град. Не само што е, значи, престолнина на Црното море, него престолнина и на рокот, и на металот, и на трешото. Станува збор за пионери од 80-тите, бенд кој е формиран 86-та година и кој ни доаѓа од доздоа, од адот, Хадо. Станува збор за фронтменот и вокалистот на бендот. Преце, добро дојдете. Здравейте, казвам се Павлин Нейчев и съм вокалист на варенската група Хадес, която е създадена 1986 година. Групата съществува вече много време. Издали сме около 4-5 албума. 6-ти албум в момента подготвяме, но тъй като китариста ни е много заед, ходи да свири, той е професионален музикант и свири в Финландия на тяхните фериботите им. И там по принцип си вари хляба по този начин. Той е заед и с него по принцип правим записите. Записите на тези албуми, които сме направили до сега, са издадени. Първият ни албум излезе в Щатите. Албума е издаден от компанията Storm Spell Records. Той е от България, от... Storm Spell Records е американец, който харесал нашите записи, защото Харес се явява покривна група. И той издава точно такива покривни групи, които са съществували по времето на социализма. И тогава той ни предложи да издаде наш албум. Направихме албума, сглобихме го и той го издаде. Миналата година, 2017, аз издадах албум в Япония. Издателската къща на Коджи Фукита, който той е наш много добър приятел, живее в Токио, има издателска къща. Той реши, че албума е добър, също на български. Значи ние пеем само на български. Текстовете са мои, аз ги пиша, китариста прави музиката. Имаме една много особена симбиоза между двамата. Аз пиша текста и той после върху този текст прави музика. А инспирацията откъде църпиш за текстовите? Текстовете по принцип съм чел много метология, занимавал съм се с астрономия, археология и така нататък. Науката постоянно е около мен и оттам взимам теми за текстовите, а също и слушам и дет метал. Съответно в дет метала става въпрос за... Вие знаете за какво. Да. Па и самият сбор на бендот Хадес. Това значи адот, нели, подземието. Не, това е богът на подземното царство. Брат му на Зевс. Да. Аз съм Зевс, ти значи ти брат. Значи, името го измислихме, тъй като аз бях чел много гръцка митология и знам всички богове, нали, които са. Просто самото име ми хареса, пък и ставаше въпрос за подземното царство. И оттам се ориентирахме и измислих името. И кръстих групата по този начин. Значи 85-та година по принцип се събрахме, но 86-та бяха започнали вече първите изяви на групата. Тогава излязахме в Орбита, имаше младежки дом, където се намира в момента. Там също имаше младежки дом преди години. Излязахме за първи път, там направихме първия концерт. Групата се прие много радушно от публиката и публиката предимно беше от мои приятели, тъй като аз съм стар рокаджия
и съответно тези мои приятели дойдоха по концертите, хареса им музиката, хареса им това, което правим, нашето творчество. И оттам групата лека по лека започна да изплува нагоре. Лошото е, че в България такива покривни групи като нас, които свират траш или дет или някакъв по-различен стил, не се приемат много радушно от публиката. Публиката обича комерциализма. И то вие започнахте, кога беше най-тежко, кога беше завесата, източния облог. Именно. Ние започнахме за първи път да свирим Slayer, Metallica, Exodus, такива работи. Значи, по принцип такива музики слушахме. Аз съм почитател на Тестамент. И съответно... Съответно и музиката, кога я слушам на Алекс Коули, гитаристът, много ми подсекя, много свири технички вашият гитарист. Именно. И дори има и моменти класика, значи той е школан музичар, се гледа отдалеко. Сите претежно възпредуваат со Металика или Slayer, Exodus. И аз повеќе би рекол глас о вас кога ќе го слушам на Angel Steel или Bobby Blitz од Overkill. Ми заличвате и дори подтехнички имате со пратечи вокали, кое ја збогатува музиката и ја прави по-уникатна, за разлика од тогашните едноставни, они треш, кросовер или панк треш бендови, кајва се збогатена со прогресивни повеќе елементи. Тогава пеех, може старите парчета ги пеех с пънк постановка. И може би тогава пънка беше повече на мода в Варна, защото тъкмо си проби, нали така, си проби почитатели и намери място. Но сегашното звучение на групата аз го пресъздадах, тъй като вече започнах да слушам по-тежка музика, като Soilwork, Testament, Scar Symmetry. Значи тези групи за мен са внасят някакъв новаторски стил в самия дет метал, изобщо в метал музиката. И оттам започнах да черпя идеи за нашата музика и съответно ги прилагам и на практика. А гитаристът откъде църпи инспирацията? Класика има. Китариста беше почитател на Ингви Малстен. Да, той скалите се гледа, той и той точно за това... Терпизи свири, дори терци имат са двата гитариста. Той прихвана, може би започна много да вали Ингви Малстен като китарист, нали? И да се мъчи да свири като него. И това си му остана като постановка и като школа. И съответно, с течение на времето почнахме да усъвременяваме нещата, за да може групата да звучи по по-съвременен начин. Защото хеви метала все пак си има течение. Не можеш да свириш стара музика и да чакаш младата публика да те харесва. Никой няма да дойде на концертите ти, защото ще кажат, те звучат старо и това е. Потполно ве сваќам, бидејќи го истиот циркус, мојот прв бенд е 84-та година, а 86-та бев првиот треш македонски бенд Саркофаг и исто на македонски пеевме и дури тематиката тука се чувал съм за вас. И Медуза уште обстојуваме сега како некото и скоро, значи, во живото ништо не е случајно, се совпаѓа како што треба си и многу ми е мило да дознае останатиот свет дека и на Балканот имало треш во сферата на трешот, баш кога било. И то дури може подобро да се носи од тие бендови што беа во Сан Франциско и Баре и сцената, или да збораме за европската сцена, каде што беше почетоко ЕСЕ, како Светото трио, Содом, нели, Destruction и Креатор. Тие беа многу немаше толку кај нив хармонија, немаше толку технички елементи, поготово на европскиот треш од германската штеја. Кај нас има повеќе мелодии исто како и кај нас. Техническите елементи, които внесахме в музиката на Харес, дойдоха от Меконг Делта. Това беше 87 година, когато чух за първи път, нали, когато ги чух. Тогава Меконг Делта ми направиха страхотно впечатление. Това беше жестока група. И оттам почнахме да черпим идеи. Особено композицията The Hut of Baba Yaga, Heroes Grief,
Kill the Enemy и така нататък. Албума, го знаете, всички почитатели на по-тежката музика са го слушали и го знаят за какво става въпрос. Оттам взехме да черпим по принцип идеите за музиката на Харес. И се получи една интересна симбиоза между Ингви Малстен, Меконг Делта, Слеер и накрая всичко се умеши и стана перфектно. Трзае поготово рифоите бързите тие ще се наслеере подсекят и дори тапаните, двойките. Текстовете по принцип взимам идеи от всякакви събития. Единият ми текст е за Фукушима, примерно, когато изригна, тогава написах Радиация. И албума така ви се вика. Да, Радиация се казва албума. Другия албум Времето става въпрос, нали, изобщо за времето като космическо понятие. Там внасям и, тъй като съм учил астрономия и имам познания по астрономия и съм много наясно с нещата. Вътре внесах и малко описание на звезди и така нататък. Всичко стана перфектно. Просто са текстовете, гледам да са балансирани, да има и смърт, да има и кръв, да има и черепи. От все по-малко. От всичко по-малко, защото сега ни върви траш група или примерно дет метал група да вземе да свири "Обичам те, сакам те" и така нататък. То не са ни текстови, заве. Именно. Не става, просто ни върви. И заради това исках да направя такива текстове, които да са леко брутални и леко социални. Да засягат социалната структура на обществото ни. Защото в България в момента политиците ни са под всякаква критика. Политиката ни е отвратителна. А рокерите биле стално корекция на животот, на социални текстови, како критичари на системот, од секогаш биле рокерите. Системата, културници. металите винаги сме били критици на системата. Системата за нас винаги трябва да бъде критикувана, за да може тази система да се поправи. Ако ние не я критикуваме, няма кой друг да я критикува. Ние сме бунтовниците, ние сме воеводите. Па и аз таков имам и албум "Бунтовник со причина". А вториот ми е "Глас на изгубената генерација". Сега нов албум имаме "Македонски дел" од Пеко и еден EP од 87 минута за мртвите. По принцип политиката гледам да съм настрани от нея, не обичам политиката, но няма как, просто е неизбежно да не си намесен в политиката, защото всичко, което става в момента в България, дори в Македония, дори и в целия свят, е засегнато от политиците. Политиците са виновни за нашето положение в момента. И ние трябва да се борим по някакъв начин, за да се отстояваме правата като хора, като личности, за да може обществото да върви и тая система да работи нормално, за да бъдем ние добре и да живеем добре. Зато слушајте метал, ги отвора вашите чакри, ги отвора вашите видици кон светот и го сознава она вистинското, кои прават пропаганда политичарите и останатите и ви го перат мозокот. Слушајте метал и обединети, заедни, без разлика на вера и години. И тоа е интересното кај вас, што толку години не се предавате и се уште обстојувате и уиграни сте и сложни. Еве, после толку години, која е формулата? Освен љубовта кон музиката што ве одржа на сцената. Формулата е, че ние с двамата, с Константин Джамбазов, откакто започнахме да свирим музиката, нали, изобщо музика да се занимаваме с нея, ние никога не се отказваме. Двамата се подкрепяме един друг и по този начин успяваме да се преборим с трудностите и с всякакви незгоди, които се появяват по пътя. Съответно, групата не беше в този състав, в който сме в момента. Значи, барабаниста ни беше от арменски произход, арменец, първени барабанист, но тъй като беше заед с негови дела, семейство и така нататък, той не се умя
не се умя да направи така, че да се подобри като технически. Просто групата трябваше да се раздвижи напред. А той остана на едно и също ниво и не направи, нали, някаква... Да създаде, да еволюира, да напредне. Да, някаква напредначива такава... Да създаде нещо ново, просто се остана на същото ниво и в крайна сметка трябваше да се разделим, нали, да намерим по-добър баронист. Съответно взимахме Мирослав Савов. После басистът се отказа, тъй като той пък също имаше някакви проблеми там със семейството и замина за Берлин. В момента живее в Германия. На негово място взехме... това беше Юлиан Колев. А на негово място взехме Димитър Митко. Той е моряк, работи като главен механик на кораб, хори, пътува, връща се и така. И постоянно се събираме заедно. Последният член в групата имахме и руснак, Андрей Колешов, който беше на клавира, но след издаването на двата албума, които бяха с клавири, видяхме, че клавира нещо не се получава музиката, не се вмества в тази концепция, която искаме ние да направим. Значи ние искаме да направим някакъв, поне аз се стремя да направя някакъв твърд стил, Melodic Death Metal, който да бъде адекватен на музиката на Soilwork, примерно, или на Testament, или на Критър, да речем, или на която и да е друга банда. И клавира просто го зачеркнахме, го оставихме само като фон. Или съответно го ползваме за някакви ефекти, които могат да се появят в песните. Взехме допълнително втора китара, Галин. Той е учител по китара. Жена му е цигуларка и наскоро направихме един много голям концерт в юнашкия салон във Варна срещу катедралата. Това беше 30 годишната на групата. Да, не видят, значи много DVD издания или лайв албум, нещо. Помъчихме се да го направим на DVD. В момента още се обработват записите, тъй като става една много сложна синхронизация между звук и кадър. И заради това просто всичко ще се забави, но ще го издадем някога. И съответно жена му на Галин, тя също е музиканка, Мирела, цигуларка е, и тя написа всички партии за класическите музикални инструменти. И направихме концерт с симфоничния оркестър на Варна. Браво. Стана много добре се получи, но имахме проблем много лошо с озвучаването, тъй като да озвучи симфоничен оркестър и рок банда на едно място е голям проблем. И има някои трикове такива, които ние не ги знаехме. В последствие се оказа, че трябваше барабаните да имат някакъв параван, да се отделят от... Да не се меша звука. Именно да не се смесват звука, защото микрофоните бяха много чувствителни, хващаха повече групата, отколкото цигулките. Но в последствие оправихме тая работа, в смисъл такъв, че имахме мишпулт и то всичко си влезе на мястото, където трябва да бъде, и после там вече го се оправя с технически познания и така нататък. Общо взето групата си продължава да се съществува, докато примерно аз умра или Коси умре. И така, това е положението. Друго, какво да кажа, сега в момента работим по албум, който трябваше да излезе 2016, но албума се забави, тъй като Косо му се родиха 2 деца. Има близначета. И нямаме възможност в момента да правим записи. Октомври месец, като се завърне от Норвегия там, като се свърши вояжите, като се върне, ще седнем и ще направим останалите песни. Всъщност албумът е записан до половината. Има ги парчетата, но трябва да се миксира, да се мастерира и да се направи. И 2016 всъщност беше началото на албума и сега 2018 ще го завършим. И за край ще бих сакале да му порачате на македонските паноли, они сите кои го гледат това интервю. Слушайте само метал.
Там е истината.